А той казва за най-добрите майстори, за двамата братя американци. Кючека продължава.
деца. А братята американци казват така: за най-добрата бригада, за бригада Чук, за бате нещо. Кючека продължава! Айде! Американци, а те казват така: за най-мощната, за най-коректната бригада Чу. Кючека продължава. Айде, бате Ганчо. Внимание! Бате Нешко кани всички от бригада Чу на Данцинга. Айде, цялата бригада Чу на Данцинга. Не победимите! И за братята американци! Още напред!